Тяло, потопено във вода, остава да се лежи върху дюшека, докато му е кеф. На NewFBG ще намериш уникални поредъци предложения за почивки. Запази сега, за да ти е кеф после. Хотел Мирамар. 4 звезди на самия бряг в обзор, заслужени за безапелационен лукс и обслужване на световно ниво. Възползвайте се от невероятната ни ластминет оферта в силния летен сезон от 19 август. Резервирайте двойна стая на база Ultra All Inclusive само за 159 лева на човек на ден. Ако искате да се погледите с суши бюфет, вечеря в тематичните ала-карт гурме ресторанти, както и да зарадвате децата с всекидневна анимация, вземете нашия двудневен пакет само сега над ексклузивната цена от 318 лева на човек. Луксът вече е въпрос на светкавични реакции. Резервирайте сега, защото местата са ограничени. New Life Holidays – почивката, която търсиш.